Свърши ли? Ама ние... Между другото, Пацо е човека, който е виждал отрязана путка. Малко стойчика, но ташна. Деца, може да правите това вкъщи. Добре, да. Ама стак. Айде, пак имаме клипче, малка лучка. Аре, забил. Какво е, човек? Чакай сега добре ключ. Между другото, помня, че трябва да пестим всякак. В смисъл имаме малко. Малко. Да, сега би трябва да записвам. Ето кажа ти как Пацо си бели салама и си го режи. Забелва, бе. Ама так клипче ли се ява? Да, там фотката се опитва да влезе. Айде влезе. Между другото, те ми да се съм малко, те едно съм... Те едно си барал салама. Да. Аре бе, то не е толкова малко. Пацо, я покажи какво открит току-що на хората. Това е за малките подрастващи момченца. Това така цак отваряш и тук е много, много хубаво. Я го разтвори да покажеш колко е хубаво. Тук цел не е много хубаво, е малко по-влажно. Чай Юли, аз те питам, ти знаеш ли, що една блондинка не мога да кара водни ски? Що? Защото като си намокри между краката и си ги отваря. Какво? Като се намокрят крака, между краката, да, и си ги отваря. Не го разкажеш първи път правилно. Ама така е, какво? Блондинки? Еми да. Аз не съм блондинка, аз съм тъмно. А ти знаеш ли, що... какво било общото между... Снимах се преди малко. Какво било общото между истината и аналния секс? Истината и аналния секс? Да. Че и двете болят? Да, нещо такова смисъл, ако не ти харесва, ще боли. Да, ако не ти харесва. Да. Ти го беше казал. А що по цяло снимаш мене? Аз не съм интересен, какво снимам? Може да имам котката. Еми да. Айде ще се смихни. Няма да кажа, че дадат по телевизията, ще остана банално вече. Ще дадат по радиото. Кажи мяу. Усмивки по радиото. По жизнта една усмивка. Ето виждате косми от колка. Това е опашка. Която между другото няма казвам на какво ми прилича, защото всички ме се сърдят. Бях. Тук чудо болно се трудят. Да. Много дивния чудо болно, докато нямаме в момента. Докато ние си хапваме само. И ние се трудим, то да не е. Да. Абе не е нещо да го скупелиш това е. Абсолютно. Песен точно. Не позирай за снимкаме, това е клипче. Тук видяхте как Пацо се кипри за снимка. Виж как ще я? Между другото, това не беше идеята са. Друг път чута снимка. Вие толкова глупо. Сега Пацо ще ви обясни на здраве. Ще обясня на здраве? Не, ще обясниш какво е общото между съдържанието на горчицата и путката. Общото е букета от аромати. Той, значи вие е много важно. Очевидно, за горчицата не знаех, че има букет от аромати, но... Кажи за сухото вещество. Да, и сухото вещество. Значи сухото вещество, ето тук пише, че е минимум 21%. А в путката? А в путката на това обикновено е по-малко от 21%, макар че има някои, които са по-сухички. Ето това е общо с горчицата. По-сухите путките имат нещо общо с горчицата, защото там е минимум 21% сухо вещество. Ама не са толкова пикантни. Не са. То не може всичко са. Айде. Затова ние едем горчица, не се занимаваме с тъпи путки. Не именно. Това ще го обезвуча. Да, го даваш
Не трябва да го покажеш. Червена точка. Не трябва да го покажеш на тъпите путки, че ще останем без путки в края на живота. Че ти имаш ли путка? Не. Няма. Какво? Прокълна ли ма нещо? Казах нищо, не съм гаса кълна. Чакай, това има малко от сухото вещество. Сега ще видите как Пацо бърка и вади сухо вещество. За да е по-влажна горчицата. На една горчица, като извадиш сухото вещество. Така, значи сега това е урок по как се реже салам. Значи майстор готвач Юли. Първо трябва да се увери. Ага. Верим го е така около 3 часа. Деца, моля да правите това в къщи. То няма зум. Ама ти клипче ли снимаш сега, бе? Разбира се. Добре, това е най-глупо. Защо? Добре, дай на камерата насам. Не бе, снимай бе! Добре, сега, ето, питам всички хора, които ще го видят това клипче, не е ли глупо да снимаш как няма ти пише по скайп? Особено ако е Мишо, който иска да става казамъшки зет. И аз съм баща му. В смисъл не е такъв случай. Ти си бащата? Съм бащата на девойките, не. Аз беше си бащата на Мишо и викам, какви нови информации съм Да. казал. Какво ми пише това? Ако е за нея, ще се прежали. Ние сега няма да казваме коя е девойката, защото да не стават компромати. Да, абсолютно. Като казах компромати, не просто случайно. говорим на девойка и на Мишо. Никакъв имена. Ти на мен ми говориш на девойка ли? Бе, аз съм малко, няма само аз. Нали? Аз значи, защото мога вкарам добре пръсти и затова Юли ми да снимам. Ето, чай са, къде са. Ето, виж какви хубави пръсти вкарам. Ето сега Юли пише. Так. И ето сега изпраща, ето тук. Правим клипче. Да, верно, правим клипче. Айде, сега кажи нещо. Снимай. Ето, пак го пуснахме. Да, и сега какво Юли отиде там да си вземе цигара, аз какво тук ще тъпея всички. Ще тъпея сами, ще занимавам всички с глупостите сега. Юли, ти си предател. Остави ме сам. Какво да правя сам с този фотоапарата, Ето го Юли се върна. Според мен не мога да се самозадоволя. Що? Не си самодостатъчен. Не, ама не виж, това е много е... Да, по-дебело да е. Сега ще снимам тогава. Пак да правиш клипче? Да. Защо всеки път позирам като правиш клипче? Знаеш, си прост. Благодаря. Не трябваш да плюя по обектива, но как да? Нали? Сега ще ви обясня разликата между тъмната бира и светлата бира. Разликата е 10 стотинки. Пускате 10 стотинки в светлата бира и тя става тъмна. Пада малко ръжда. Ето пак тук пие нищо от чаша. Чаша пълна с нищо. Буркан пълен с да. Чаша пълна с плюнки от светла бира. От светла бира. Ето, отворената черна. Много да, нали? Нали и кръчмари. Много чалгаджийско. Що да е чалгаджийско? Тук трябва да ви обясним каква е разликата между... Не беше за разликата. Едно дърво. Да. Кажи за дървото. Какво за дървото? Аре ти го кажи, това си е твоята слива. Добре, твоето дърво тире слива. Добре, значи има едно хубаво дърво такова. По-далече. Значи измислихме най-хубавото дърво на света и то е... Добре, че виждам така. Растат на него... как е учтиво да се каже? Влагалища. Едно дърво, на което растат влагалища. Научно. Чудехме как се казва дървото и установихме, че се казва слива. Логично. Има логика, нали? Всички мъже би трябва да се съгласат. И жени. И жени, да. И кажи ги за сладките. Да, има и... Те са много важни сладките.
Има и сладки, които са капризи с слива. Абе, те и сливите са капризи, ама. Те затова се казват тия сладки капризи с слива, защото те... Да. Да, и освен това, а те дали имат под сухото вещество? Виж това е, значи това е първо правило на... Ясни ме. Първо правило на... Психиката? Не на психиката на съседите. Що на съседите? Що сме съседи и пиеме заедно. Ага. Значи първото правило, че го забравих, да. Първото правило на съседите е... Всяка слива си има сухо вещество. Било тя слива като слива или слива като путка. Влагаш ще моите учески. Добре, да, правилно, аз съм учил. Защото влагаш в него своя... Да, влагаш соприш. Своя член на парламента. Влагаш. Вип зоната. Да, значи във влагалището се членува. Между другото, знаеш кога се плаща членския внос, бе?